Националният турнир Ариана аматьорска лига стартира в София с внушителните 366 отбора. Ясен Петров откри надпреварата и изпълни първия център в мачовете между женския ФК Олимпия и Светците и друг дамски отбор ФК Суперспорт срещу Бесните. 3660 любители футболисти в 366 тима се впускат в битката за титлата в столицата през този уикенд. Надпреварата се очаква да бъде изключително равностойна с оглед записалите се участници, сред които са традиционно силните отбори на Виктория, Юнекс, Бригада, Антиконти, All Stars. В рамките на надпреварата ще бъдат изиграни общо 366 мача, като в неделя ще стане ясен столичния шампион на Ариана аматьорска лига. Решителният матч за титлата започва в 17:20 часа. Ариана аматьорска лига се организира за четвърта поредна година по инициатива на най-продаваната марка бира от 2009 година насам. Турнира се организира в 13 града на България между април и юли, като това ще бъде най-мащабното издание на надпреварата. Първенецът сред аматьорските състави ще получи голямата награда – шанс да премери сили срещу професионалния шампион по футбол на България за сезон 2012-2013. Освен това, всички отбори тази година ще имат допълнителна мотивация да достигнат до финала. Организаторите от Ариана ще изпратят аматьорите финалисти на матча за Суперкупата на Европа на 30 август 2013 година в Прага.